Започна подготовка за процедура по отдаване на стадион Лудогорец Арена в Разград на концесия на футболния клуб. В момента е налице липса в нормативната база, което налага подготовката за концесия. Най-подходящата форма е да се ползва общинска собственост частен клуб. Ами концесията е въпрос на решение на общинския съвет. Както знаете, ние сме изпълнителния орган, ние ще предложим условията. Максималният срок може и до колко, 35 години беше по стария закон, сега не знам по новия закон какво ще бъде заложено, но 35 години не са малък период, в който на практика концесионера поема всички ангажименти по договорени с договора, вписани в договора, всички ангажименти по отношение на инвестиции, които трябва да бъдат, тъй като тая инвестиция, която те ще вложат за останалите три трибуни, тя ще бъде предмет и елемент от тази концесия. Условията, при които как ще се ползва, издръжка и така нататък, това са неща, които те първа ще ги чувате, защото те все още не са влезли на работната маса в комисиите. Строителството на стадиона ще протече на два етапа. При първия ще се вложат 3 милиона, а при втория 1 милион лева. Това ще стане по публичната инвестиционна програма «Растеж и развитие на регионите».